И в този епизод от поредицата ни истории от музея оставаме на територията на историческия музей в град Разлог с поглед отправен към типичния за разложките домове бит от края на 19 и началото на 20 век. Във всяка стая има огнище, има стена, на която са поставени съдовете за вода, нарича се водник. Много интересни истории има за водника, как младата невеста влиза в стаята, в новата къща, отива и пралива на водника от един съд в друг съд вода и по този начин тя осъществява връзката с предците, които са живеели в тази къща, за да могат те да я закрилят. Това е имал предвид Димитър Талев под железния светилник. Светели са си изборина и е железен додолу, защото се е мушкал да не пуши. Борината през комина. Предстои да се запознаем и с един от съвременните дарители на музея. Казвам се Иван Костадинов Парапунов, родом съм от град Разлог. Направих едно дарение, което е старокниждална книга от Възраждането, която е била пособие на баба ми и доста време я съхранявах. Една малка енциклопедия за това време, която е подбрана от отделни части. Това е най-малкото, което можах да направя дълг, просто да се покаже на идващите поколения. Защото смисълът на дарителството не е в гръмките обещания или помпозните демонстрации, а в онези малки жестове на добра воля, чрез които съхраняваме културната си памет. Не пропускайте да ни гледате!